17 ноември 2023 година. 30 години от успеха на Парк да Пренс. Какво са тези 30 години за вас, господин Михов? Много бързо минаха. 30 години. Най-жалкото, че едно голямо постижение не можахме да го надградим. А се сринахме 3-4 месеца след 17 ноември 1993 година почнаха неразбориите преди световното първенство, като типични българи. Означава ли това, че не се е вярвало в успеха? Напротив, аз бях един от, не мога да кажа лут оптимист, но много по-голям оптимист, нереален. Защо? И ще го докажа с факт. Ние, тръгвайки за Парк де Пренс, имахме изпълком. Тогава не беше изпълком, управителен съвет, какво беше, не знам. И при заминеме за Франция, на управително цяло, казвам, колеги, дайте да видим премията за Парк де Пренс. Каква да бъде? Те ме погледнаха, усмихнаха ми се и ние отидохме на Парк де Пренс без гласувана премия. И точно във Франкфурт сме на подготовката. Тогава ги дръпнахме футболистите. Да няма шумотевица, да няма пренапрягане този матч. Отидохме в Франкфурт. Много лежерно, много спокойна обстановка. Събрахме се тогава, аз ви казах кои, капитан на отбора, Боби, Христо, Стоичков, Гюнтер Нецер, президента Бог да обръщи, Христо Данов. Събрахме се, пената, вика, батка, както си говори той. Сега какво да направим? Викам, Пенчо, по три, викаме да бъде 12 000 долара. И Пенчо ли, кой каза, бе, дай да закръглиме на 15 000 лицо. Някои от които бяхме определящи премията. 5-6 човека. И решихме да е 15. И явно оптимизма, позитивността, може би, това, което създадохме като микроклимат вътре в отбора, който е най-важното. Какво едно беше усещането да отидете на Парк де Пренс преди мача, когато еуфорията е била и в французите? На Парк де Пренс да отидеме преди мача? Да. Ма ние не отидохме преди мача, а отидохме в Франкфурт 10 дена преди това на подготовка. За да махнем напрежението, да премахнем това, което тук ще има всеки ден, примерно запитвания, подмятания, какво ще направим с този матч, сега или никога, сега е момента. Искахме да се абстрахираме от това напрежение, момчета да се успокоят, дори във Франкфурт правихме всичко възможно да не мислят за матча. Това, което е моята заслуга, когато ме питат, господин Михов, вие, чакай, не пречих на можещите. Това е, което направих, не пречих на можещите. Да, имахме с пената комуникация, това, че той имаше специфика в взаимоотношенията с футболистите, направихме приятелски кръг. Не приятели, но сега за момента не трябва да се мразим. Трябва да се уважаваме, този, който си може, пак се повтарям, да не му пречим. Стана като едно семейство. Стана никой срещу никой, всички заедно и се получи ефект. Нямаше началници. Някой да се така да си вичи главата, всички бяхме долу на земята. Приземени. Преди началото, какво беше усещането да сте на Парк де Пренс, да знаете, че България се нуждае от победа и да знаете, че французите, макар и малко нахално, но не ни броят за живи? Разбира се, те се бяха опарили вече от мача с Израел и смятах, че се бяха подготвили от всяка една страна. Знаете какво е предвид. Съди компонентите, които обославят една футболна среща, препълнен стадион, доста българи. Тогава някои хора мислеха, че ние президентите или ръководителите, сега може би е друго, може да си води семейството. Не знам, и пътува с автобус, с една екскурзия, така че няма проблеми. Това го казвам не за защита, а за това, че сме били земни хора, не че сега не са земни. Тогава бяхме такива. Казвам какво е било тогава. Имаше една българска група от среща, срещу сектора, фактически в края на сектор В, с български знамена. Вървеше всичко нормално. Кантона вкара гол, дежурния гол. После Емо Костадинов
Иска ми се да разделим мача на две части, но не на първо и второ по време, както се прави, а на първите 88 минути и остатъка. Първите 88 минути през погледа на Валентин Михов. Имаше нещо, което ми даваше основания. Сега не се правя на такъв голям специалист в футболен. Има хора, които разбират прекалено много футбол. Но даваше основания да си мисля, че може да се случи нещо. Ама не съм си мислил, че Господ е чак такъв българ. Една грешка, защото разсъждаваме много реално, една грешка на Джинула, ако не се лъжа в дясно, когато той можеше да бие топката в трибуните, той е сбърк. И оттам контратаката, ако не се лъжа, Кремелиев, Балъков, Любо Пенев, Емо Костадинов, Любо Пенев с фалц, виж как... Каквото останало като спомен. Мисля, че с лев крак, с външен фалц. Емо Костадинов тук, долу, 89-та минута, 59-та секунда се удря в градата. Имам записа, личен запис от мача, който спряхме точно хронометрите, спряхме времето, за да видим какво пише. 89-та, 59-та секунда. И точно топката 90-та минута. И безпомощен Бернар Лама. Тогава вече Господ действително може да се каже, че беше българин. За вас какво беше усещането? Точно в тази секунда, 89-та и 59-та. Този гол вече ми си бях аз, който си трябва да бъда. Тогава трябваше да мина отзад, да слеза, защото вече свърши матч. Като свършва матч, аз виждам, че биеме. Една минута и 30 и колко секунди. Аз съм емоционален за това ръкомахам, защото сети ли се за този матч, не мога да бъда така спокоен. Емоцията си е емоция. Дай... Спомняте ли си как реагирахте при изстрела на Емил Костадинов? Виках най-много в трибуната, които ме гледаха. Не ме гледаха вече. Сега не помня кой ме е гледал, кой не, но в VIP ложа след такива хора сигурно трябва да се държиш по-умерено, но пък на гола как да не. Другото беше голямо явление. Слизането ми на терена, вместо да мина зад ложата и по стълбичките, като възпитан човек. Аз минах през всички редове. Пред полицията ме гледа, къде съм долу горе, знаела кой съм. Питала е по мен, ако не е. Направиха ми път, долу и публика, и полиция ми съдействаха да идя на терена. Не отзад през официалните стълбички, официалните входови изходи, а като тези привърженици, които са по-невъзпитани. Но пък намерих съдействие от всички органи, на опазване на реда, съдействаха ми. Всички бяха на една купчина, момчетата, и аз най-отгоре. Това е, сега ми тръпне сърцето, като говоря отново. И финално, кога България отново ще има своя парк да прес? Може би не във Франция, защо не в България или някъде другаде по Европа, но кога може да се случи? Най-шеговито е, трябва да чакаме Господ отново да го побългариме, но това няма да стане така. Без предпоставката ние трябва да я създадем. Да бъда кратък. Тогава се случи, защото имаше едно златно поколение, затова е действително златно поколение, както казваме и за нашите гимнастички. Имахме големи, велики футболисти. Може да ги произведем, ако искаме, но с това противопоставяне надали скоро ще. Аз за първи път съм песимистичен оптимист. Имам песимизъм. Не съм този оптимист, който бях, защото виждам как се действат нещата. Ние се противопоставяме. Не сме обединени, разделени сме. Това ме плаши. Благодаря ви за отделеното време. Истинско удоволствие беше. И аз благодаря.